Малко и за класическата тема за бай Ганьо. Значи, в съвременния интернет, по-малко в разговорната реч, постоянно се казва бай Ганьо, ганьовщина. Знаете ли, че голяма част от тия хора не са чели това произведение или са го чели преди 10, 15, 20 години? Първо, Алеко Константинов е син на може би най-богатия човек в България по това време. Алеко Константинов изхарчва всички пари и може би убит от лихвари. Той е бил невероятен газар като човек. В това произведение, което може би сте чели, проблема не е в бай Ганьо. Хора като бай Ганьо създават брутния вътрешен продукт на една държава. Проблем е в купето. Проблем е когато се събират интелигенция с хора, които изграждат брутния вътрешен продукт на една държава, за да могат интелигенцията да се възползват от него. Оттам стигаме на Тодор Колев, който пее послашен от спина, подсилен от рака си, остава простака. Ма простака изгражда къщите, изгражда сградите, слага асфалта, изгражда продукцията. Без простаци, без бай Ганьо няма как да има държава. И интелигенцията може леко да им се насмива, но на практика това е както кораловия риф има различни риби, така човешкото общество има различни типове хора. Няма никакъв проблем в бай Ганьо. Бай Ганьо най-вероятно, ако се го погледнете като образ, може би е работил като малък, минал е през трудни условия, научил се да пести нещата, научил се да се възползва от всяка възможност, за да стигне до там, където е стигнал. Проблема, още един път казвам, е в купето. Както грозното патенце. Ако направите анализ, проблема не е в кокошката, в котарака, в тези животни, които го обиждат, го нападат. Проблем е в немърливите родители, които са изгубили яйцето си. Проблем е в собствениците на ферма, които като видят по-странно животно, не го махат, за да то да бъде на правилното място. На практика един лебед струва повече от една кокошка или патица. Така че проблема не е в самото него. Проблема е в следата около него. Че то не трябва да е там, значи някой изпуснал контрола. И както се вижда, въпреки че поглеждате на края на приказката има нещо като щастлив край, да не кажем хепи енд, но той не е много щастлив, защото това животно ще има, то въпреки че става лебед, стреса, през който е минал и нещата, ще му направи посттравматично разстройство, ако искат да бъдем модерни. Оттам стигаме до песента на Контрол. Не умирахме от щастие. В общата яма всички събрани тигри, зайци, кокошки, коне. Съвременното общество е разделено. Това няма нищо лошо, това е напълно нормално. Не трябва да има омраза между слоевете, те трябва да се изучават едни други и да могат да си комуникират по безопасен начин, за да могат да бъдат щастливи да научат нещо, без да се мразят или да се иронизират. Благодаря ви.